И здравей, шоколите, аз съм Мразака и отново време не сте ме виждали с очила, затова няма да ме видите повече. Така, значи този клип ще бъде по-различен, няма да има нищо общо с темата на канала ми, но това, което ще направя в момента, е, че забелязах, всъщност, че много неща са ми на главата. Значи, бях видял преди време новата клипа на новата песен на Михаела Маринова. Ако не знаете коя е Михаела Маринова, излезе от пещерата, в която живеете, чакайте малко, ето това тя. Значи Михаела Маринова, да я махнем, изкара някаква нова песен, която как се каже, събрах как се каже песента, бе, най-новата излезнала. И както видяхте по заглавието на клипа, това не е кликбейт, а наистина ще става въпрос за това, което пише, именно, че Михаела Маринова копира Джастин Бибър. Ако не знаете кой е Джастин Бибър, излезте вече, то не е пещера ми от дупката, къде живеете, това е Джастин Бибър. Ей, палеца ми не мога мине през него. Така, значи, сега, преминаваме, махаме тази камера и преминаваме директно към филмората. Значи, пуснал съм сега с филмора, ето така. Добре, във филмора сме. Сега тук съм си подарил още взето нещата. Сега, значи, първо ще ви пусна откъс от началото на песента на Михаела Маринова, последната. Няма да има клип тук да се пуска клипа, защото да не ми страйкнат моя клип, ако и пусна нейния клип. Нали се сещате как става работата с авторските права, но сега ще ви пусна малко от нейната песен, след това ще ви пусна и там, където е дропа, в смисъл, където баса, където почва, вие ще разберете, слушайте началото. Искам да ви кажа, значи обърнете внимание на музиката, изобщо не обръщате внимание на текста, какво говори, какво се случва, само музиката слушайте. Мина много време, събуждах се сама, но мина много време. Така, значи това беше общо взето самото начало на песента. Сега ще ви пуснем и там, дето почва баса, дропа. Слушайте само музиката. Така, значи това беше само две места от песента, ще ви пусна, защото няма смисъл да ви пускам цялата. Сега ще ви пусна песента на Джастин Бибър, която се казва Fuck It, Let Me Love You. Така. Сега ще ви пусна, аз съм свалил и само инструментала, и самата песен. Сега ще ви пусна песента и ще ви пусна също началото. Спомнете си как звучеше на Михаела Маринова песента началото. И сега ще ви пусна на Джастин Бибър началото, да видите разлики и прилики. Май нещо. Така, значи това беше началото на песента на Джастин Бибър. Аз мисля, че има нещо общо. Не знам за вас. Сега ще ви пусна и дропа. В смисъл там, дето... Ей, сега ще чуете. Май нещо общо. Значи не знам вие какво ще кажете, обаче на мен ми звучат много еднакви. Сега ще ви пусна отново на Михаела Маринова началото и ще ви пусна вече след началото на песента на Михаела Маринова началото на песента, само че само инструментала, за да чуете пак отново само музиките. Слушайте, първо на Михаела Маринова началото на песента, отново. Така, обърнахте ли внимание на песента, на музиката? Сега слушате на Джастин Бибър. Нямам какво да кажа просто. Нямам какво да кажа. Значи искам само да кажа, че още първият път, когато чух песента на Михаела Маринова, веднага си викам, а тази музика не ми е някъде позната. Чайте, аз тази песен съм я слушал, тази песен съм се свалил. Почнах да разглеждам, опа, пуснах си я същата музика. What the fuck? И сега ще ви пусна на Михаела Маринова там, дето дропа, нали, сеща се. И после ще ви пусна и на Джастин Бибър дроп. Само инструментал, отново. Музиката слушайте. Има някакви разкресителни елементи, не мога да отрека. Не мога да отрека, има някакви разкресителни елементи, но основата е същата. Ето го на Джастин Бибър.
Няма за какво да говорим, то без... Значи, това имах предвид под, че Михаел Маринова копира Джастин Бибера. А сега ще ви пусна и насложил съм двете песни една върху друга. Точно, сега ще ви покажа как смисъл. Искам да видите, че то може да се види от толкова големено, но ще го увелича повече. Можете да видите как някои места просто си съвпадат уникално добре. Това едва ли е случайно? В смисъл толкова, тук примерно пак отново, толкова добре да си съвпаднат, тук, малко-малко ми се струва нереално. Сега примерно да ударим някъде по-напред в песента, има някакви такива съвпадащи моменти. Ми ето това и това, ето тук, това си съвпада тук, това си съвпада тук, няма ето това тук, това тук, като то дори такова разстоянието между самите такива по-различни звукове са еднакви. Аз няма какво да говорим просто. Ще бутна още малко по-напред в песента, искам да поразгледам всъщност, защото аз не съм си разглеждал творението. Има ли съвпадащи? Има съвпадащи, бе. Нормално да има леко разминаване, тук също съвпадат, тия съвпадат, това с това съвпада, тук. Това е прекалено еднакво. И са, вярвате ли не, ще чуете двете песни, пуснати едновременно. Всъщност сега ще ви докажа, че и двете песни са с пуснат звук, като и пусна първо тази на Джастин Бибър. Ето, мога да ви докажа, че тя е с пуснат звук. Сега да ги турим, да пусна и на Михаел Маринов, да видите, че и тя е с пуснат звук. Така да не кажете нещо, че примерно едната съм я заглушил. И сега ще ви ги пусна двете едновременно. Слушайте колко перфектно си пасват. Двете песни едновременно. Разбира се, на Джастин Бибър на песента съм сложил само инструментал, защото ако тура нормалната песен ще стане гъчканица от двата текста. В смисъл Джастин Бибър да пее и Михаел Маринова да пее, ще стане мазло и няма да се разбере музиката. Не можах да намеря на Михаел Маринова на песента инструментала, но това е достатъчно. В смисъл справихме се. Толкова еднакво звучи, сега ще ви пусна и дропа. Отдолу, между другото, не знам, може би отдолу в описанието ли, ще дам линк към клип, в който ще ви пусна двете песни едновременно. Той ще бъде някакъв скрит сигурно клип, където ще състои от само тия двете песни, пуснати едновременно, т.е. както в момента ги чувате, обаче тъй като няма в момента да ги пусна цялата песен, в един скрит клип ще ви дам линк, който иска може да чуе цялото двете песни пуснати едновременно от начало до край. Сега ще пусна дропа. Аре бе брат, къде е дропа? Ето къде е дропа. Еднакво. В смисъл, не мога да кажа, че е напълно еднакво, защото на Михаела Маринова в песента се тури някакви допълнителни украсителни работи, но общо взето границите на нормалното е еднакво. Слушайте пак. В смисъл, бита е абсолютно един и същ, бита. В двете песни има някакви украсителни елементи, които са добавени и се разбира, че те не са еднакви, разбира се. Но общо взето бита е абсолютно един и същ през цялата песен. Дори не са се направили труда леко да го променят. Дори не са се направили труда, примерно да изрежат някоя част, това и това. Но буквално те си пуснали песента, добавили са на Джастин Бибър това песента, добавили са някакви 2-3 украсителни елемента тук там е и изтънили са на места музиката и това е. Браво! Много добро творчество! Искам само да отбележа, че сега всъщност има ли смисъл да пускам? Ай ще пусна това, вие ще виждате филмората за момента, но аз ще пусна да видите всъщност на Михаела Маринова песента отдолу какво пише относно авторските права. Искам само да видите. Да я спрем, така. Сега, значи, така, я да ви пуснем екрана и вие да виждате сега, кое да пусна това.
и да махна филмората. Къде е филмората? Така махам филмората. И вие можете да видите тук какво става. Какво става? На Михаил Мария. Ето, един срещу друг ска песента. Да не кажете, че е нещо лъжа. Музика. Четири имена. Мисля, че аз всъщност тримата от тях ги знам. За то първе не знам. Няма и ги казвам тук, за да не направя някакъв фал, да ми страйкнат, да ми дадат един страйк на канала. Но виждате какво пише под графата музика. Щеше да е добре, ако беше написано и основата е на Justin Bieber на песента. Ама какво спрайд рейзите и това е в такъв свят живеем. Даже тук съм написал и съм дал линк за това. За инструментала на Justin Bieber, ето го. Който иска... Да, всичко е точно. Просто това беше този клип. Просто иска да ви покажа това нещо. Сега да направим тук някои козметични работи. Коя да пуснава? Е това. Да, така, драги зрители, това беше от този клип, в който исках наистина да ви покажа, че Михаила Маринова копира Justin Bieber. И това не беше абсолютно никакъв кликбейт. Она абсолютно си отговаряше клипа на заглавието. Така че надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, натиснете лайка, оставете едно коментарче и се абонирайте и ще се видим в следващия клип. Къде е спри записа? Ето го. И до скоро. Чао.